Здравейте! Знаете ли как от няколко нишки се сътворява това одеяло? Сега ще ви покажа. Започваме от най-малката и тънка нишка. От тези нишки е направена основата за одеялата. Устройството, на което се нареждат бобините, се нарича гатер. Нареждаме бобините от 100% памук. Всяка нишка я прекарваме през бърдото и я навиваме на тамбура. Това го правим едновременно с 92 нишки 20 пъти подред. В този случай правиме 150 обиколки по 2 метра и половина всяка и получаваме 375 метра основа. Това са близо 180 броя одеяла. Така получаваме цялата основа. След като се навие на тамбура, трябва да се прехвърли на кросното. От тук трябва да закараме и монтираме кросното на стъна. За този голям жакардов стан направихме памучното кросно. След като го прекараме в нашето производство, монтираме кросното на стъна. В момента виждате как се навръзва стънът. Това става като вземам нишка от основата и я пресрещам с отсрещата от самия стан. Всяка нишка се връзва една по една, докато свършат и след това стънът може да бъде пуснат. И крайният продукт е нашите памучни жакардови одеяла, топли и меки.